Не може да запали. Ние усетихме, че има проблем. Какво става? Не работят. Ние мислихме към Несебър да продължим да видим. Или на Елените някъде да излезем. След носа, защото още е 3 часа, пък имаме 3 часа и половина. Излизаме. Добре. Нека се оправи лодката. Добре. Излизаме на обзор. Ясен не, ама... Няма не и ле. Знам, че всичко може да си е наред за нас, ама... Чудите се кои сме ние и какво правим тук, само с 2 дъски под краката в открито море. Може би трябва да започнем малко по-рано. Да започнем от самото начало. Нека ви разкажем за себе си и за живота ни на плажа. Не някой точно определен плаж, а плажът като събирателно място на всичките ни лета през последните 10 години, където живеем, работим и караме сърф. Преден крак напред към носа, добре, идеално, и сега заден крак назад към кърмата. Добре. Това е Илето. Още в първия момент, в който я видях, разбрах, че е специална. Тя е най-близкият ми човек и най-голямата ми подкрепа. Освен, че кара сърф от малка, много я грижа за природата, красотата и реда. И за това постоянно ме кара да мета пясъка от верандата. А това е Йо, бивш олимпийски състезател по уиндсърф. Той е сръчен, смел и винаги готов да помага. Йо е най-добрият ми приятел и човекът, на когото мога да се доверя на 100%. Той е като котка. Не обича да се мокри, затова често се налага аз да му помагам. Любовта ни към сърфа, морето и природата е това, което ни събира. От известно време обаче споделяме обща кауза, за която искаме да ви разкажем. Да живеем по-чисто, по-просто и по-близо до природата, което се оказва истинско предизвикателство. От година на година плажовете стават все по-замърсени, а морето изхвърля все повече боклуци, предимно от пластмаса. Производството на пластмаса започва през 50-те, но за последните 20 години тя буквално завзе планетата. Едва ли създателите й са си представили, че този продукт на прогреса ще ни създаде толкова много проблеми. А идеята им е била проста – да е по-лесно, по-бързо и по-евтино. Обаче стана друго. Пластмасата се превърна в граница между нас и всичко естествено. Тя е в храната, водата, козметиката, дрехите, в общуването, дори в медицината. Станахме толкова зависими от нея, че днес има области, в които тя няма заместител. Около 90% от пластмасата в света изобщо не се рециклира и приключва в сметищата или в моретата и океаните. Проблемът е в концепцията за еднократна употреба, която е измислена изцяло от човека. В природата тя не съществува. Парадоксално е, че пластмасата за еднократна употреба никога не изчезва напълно. Опаковки, торби, чашки, които сме ползвали за 10 минути, веднъж попаднали в морето, се разпадат на малки частици, които се носят от теченията с стотици години. Само в нашето море близо 85% от всички морски отпадъци са от пластмаса. Откъде идва всичко това? Има няколко основни източника, сред които са туризмът, нерегламентираните сметища в близост до плажовете, риболовът и корабоплаването. Голяма част от всички морски отпадъци влизат чрез устията на реките. Всяка година река Дунав транспортира около 1500 тона пластмаса в Черно море. Това се равнява на над 4 тона на ден, които влизат в морето само от Дунав. А това, че живеем далеч от реката или морето, не е гаранция, че нашия боклук няма да свърши пак там.
Освен приборите за еднократна употреба от плажните заведения, които влизат в морето носени от вятъра, огромен фактор са изоставените или изхвърлени в морето рибарски пособия, които са предимно от пластмаса. И така всяка година 13 милиона тона пластмаса попадат в моретата и океаните. С времето тя се превръща в микропластмаса и попада в солта, водата и храната на морските организми. Цели популации загиват, защото пластмасата влиза в хранителната им верига. А с това, в крайна сметка, се връща обратно и в нашата чиния. Изчислено е, че ако продължаваме така до 2050 година, в океана ще има повече пластмаса, отколкото риба. Ние като сърфисти прекарваме огромна част от времето си в морето. Виждаме колко бързо се развива това. Говорим за проблема постоянно. Имаме кофи за разделно събиране и чистим плажове всяка година. Учим децата да ценят природата и ние самите живеем с много по-малко пластмаса от преди. Стартирахме добре, без найлонови пликчета, с бамбукови четки за зъби, бутилки за многократна употреба и кутии за храна. Но видяхме, че не е толкова лесно и че всичко това не е достатъчно. Затова решихме да направим нещо, което да привлече вниманието на хората към проблема с замърсяването с пластмаса. И да се опитаме всички заедно да направим нещо по въпроса, за да променим ситуацията. Някой беше казал, че крайните ситуации изискват крайни мерки и действия. Конкретни, последователни действия. Много бавно го прави. Кажа аз на те. Видим във водата, какво ще кажа аз? 100% си по-бавен. Русаковски. Така че решихме да действаме. Да поемем на едно предизвикателство, каквото никой не беше правил досега. Да изминем разстоянието от най-северната до най-южната точка на българското Черноморие по вода с уиндсърф. За да покажем отношението си към морето и колко е важно то да е чисто. Подготвяме се повече от година за това предизвикателство. Да преминем 300 км по вода само с силата на вятъра. Никога не сме карали толкова много наведнъж. Планът е следният – да изминем разстоянието за 2 дни. В първия ден да караме от Дуранкулак до Бяла около 140 км за 8 часа, а във вторият да стигнем от Бяла до Резово около 160 км за 9 часа. С нас ще има осигурителна лодка, на която ще бъдат двама учени – Димитър Беров и Велизара Стоилова, както и снимачен екип. Учените ще провеждат серия от наблюдения за плаващи отпадъци, мониторинг на морските бозайници и екокартина за състоянието на крайбрежните морски води. На лодката през цялото време ще бъде и брат ми Явор, мой треньор и истински морски вълк. Той е нашият капитан и ръководител на експедицията. Задачата на Явор е да изготви маршрута, да е постоянно във връзка с нас, да ни насочва на къде да караме, кога да почиваме и изобщо да се грижи за това всичко да протече гладко, което в бурно море си е истинско предизвикателство. Имахме план, но също и знаехме, че в крайна сметка всичко зависи от вятъра. Следихме прогнозата до последно и когато най-накрая се появиха добри условия, бяхме вече на път. Събрахме всичко необходимо и потеглихме. Осигурителната лодка, която ни придружава през цялото време, е много важен участник в мисията, защото е единственото ни островче в морето за тези 2 дни. Останалите от екипа ни чакаха на север, в Дуранкулак, откъдето трябваше да стартираме. Дължина, може тези неща да... 7 метра. 7 метра е плавателница. Дай още надолу. Много се надявам да има вятър. Малко по-свеж, за да може да минем днеска поне да се доближиме до Бяла, което всъщност е първата финал на първия етап. Значи къс неопрен и ликра. Или дълъг неопрен с дълги крачоли, дълги ръкави. Може ботички да сложим. Или ботички, шапка, дали ботички, лента ама за дали глава. розовите ботички или черните ботички. Газа ще ми се види. Е, голяма работа. Ще се видите с... Сегна ли с кардана по уиля? Okay, now, from the beginning.
най-после на вода. След толкова подготовка, планиране и следене на прогнозите, най-голямото спокоение за нас беше просто да се качим на дъските и да потеглим. Стартираме супер! Вятър е около 7-8 метра в секунда, засилва се и е на наша страна. Лодката и екипът се движат неотлъчно до нас, всеки със своята работа. По време на предизвикателството събираме данни за трите делфина, които се намират по нашето Черноморие, които са афалата, муткура и обикновения делфин. Занимавам се с морска биология, завършила съм в Белфаст, поведение на животните магистратура. По време на предизвикателството взимаме данни за интеракцията, колко време продължава, от колко часа, GPS точка, къде се намират въпросните индивиди, какво им е поведението, групата, има ли малки с тях, и това ни дава една информация за като цяло популацията на нашето Черноморие. Вече доста време се опитваме да стигнем Калиак. Моите са тежки, защото са точно на границата на това да можем или да не можем да глисираме. Мисля, че вече трябваше да сме стигнали Калиакра. Значи сме малко, даже не малко, ами сме си и назад с плана в момента. Мен повече ми товари това, че е слаб вятър, отколкото когато има вятър. Когато има вятър и психически и физически ми е по-добре, отколкото като сме бавни. Пускай, Митко, пускай. Сни! Тотален вакуум. След пълното безветрие, един счупен кардан и дълги часове, в които едвам се движихме, времето вече започваше да ни притиска, а ние бяхме, меко казано, обезсърчени. След забавянето почти двукратно, докато стигнем до Калиакра, се подготвихме да продължим с такъв слаб вятър, обаче за наше щастие вятъра подухна по-добре и те се движат с доста прилична скорост. За съжаление вече натрупаха много умора. Променяме плана. Очевидно не можем да стигнем по светло до Бяла и ще направим тази вечер паузата в Варна. Най-после свърши този ден.
От Дуранкулак до Варна бяхме минали около 120 км за 9 часа и половина. Беше супер изморително, защото вятърът беше непостоянен и на пориви. Надявахме се следващия ден да е по-добър. Пак назад получи. Редуваме. На другата посока. Сутринта се поразтегнахме, че бяхме много стегнати. И сега се чувствам аз лично много добре, не знам или как. Само в лявата страна на кръста ме боли, заради това, че сме повече на левия хаос, отколкото на другия. И закараме почти само на една страна и това много се отразява. Иначе ми е... Днес ще караме още. Само на тази страна. Ако в 2 часа сме на Емине, след това ще имаме примерно 4 часа да стигнем Созопо, което е реализуемо. Със сигурност ще тръгнем с големи дъски, които ще ни позволят да се движим сравнително по-бързо. И във всеки един момент, когато видим, че вече условията позволяват отново да вземем малките дъски, вятъра се усили, те ще са на лодката, ще ги сменим и ще продължим с по-висока скорост вече да покрием разстояние. И така, във втория ден тръгнахме с големи надежди от моята родна Варна. Вятърът беше силен, духаше в перфектната посока и можехме да се движим по права линия. Към нас се присъедини още една лодка за снимачния екип, която обаче можеше да е с нас само от Варна до Бяла. Това изследване е важно, защото колкото повече знаем за това какво се случва в крайбрежието ни, толкова повече може да направим при някакви проблеми, които възникват. Това е едно замърсяване, което се случва от сравнително скоро, в все по-големи мащаби. Има една много ясна тенденция към увеличаване на замърсяването с пластмаси във всички океани и морета, навсякъде по планетата ни. Първо започваме да виждаме, че имат много големи проблеми, които се създават от тези замърсявания с пластмаса. Част от пластмасите се отяват на дъното на морето, където остават в седиментите и в пясъците. Там те започват да се разпадат на по-дребни парчета. Те остават там завинаги, няма как да излезат от морето. Друга част от пластмасите, които са по-леки, остават да плуват в водата и тази пластмаса почва да деградира и да се разпада. Под въздействие на топлината, на слънцето, на други такива естествени фактори, тази шамандура започва да се разпада на дребните частички, от които е съставена, които са едни гранули пластмасови. Стига се до микропластмасата, която е пластмасови парчета с размери под 1 мм, която остава в седиментите. Друг неприятен ефект е, че тези микропластмаси стават храна за морските организми. И това, което се получава накрая, е, че боклуците, които ние изхвърляме в морето, остават в храната ни, които ние ядем. Червени боровинки. Те тук растат. Липсва малко музика в лодките, но се справяме с настроението. Имам чувство, че много далече всичко изглежда, а не стигаме. Обаче понякога трябва бавно да се случват неща. Мотор нещо сдаде багажа. Да, ти можеш да излезеш, защото Илето и Йоса напред от мене. Да отидеш да ги прибереш в Бяла. В смисъл, аз нямам връзка с тях, не мога да стигна до тях. Не мога да им кажа да дойдат нататък и не знаят какво става. Излизаме на обзор. Ясен не, ама... И тъкмо когато си мислехме, че всичко върви супер, ни се случи това. За пореден път морето ни показа кой определя правилата.
Без Явор и без осигурителна лодка нямаше как да продължим. Трябваше да послушаме инструкциите му и да излезнем по-рано, колкото и да не ни се искаше. А без лодка и работата на учените не можеше да продължи в третия ден. Така че имаше сериозен риск изследването да приключи ден по-рано. Искахме да продължим, за да завършим предизвикателството. Утрешният ден беше единствения ни шанс, защото в следващите дни прогнозата не беше на наша страна. Според мен утре наистина не трябва да се изпуска. Иначе оставаме си тук. Има една лодка, която е в поморие и евентуално мисля, че ще може да я вземем нея. Но това означава аз да отида в поморие, да ви настигна, да ви намеря и така. Но да тръгнем. Вие да тръгнете с тракер. За утре прогнозата е за доста повече вятър. Да. За 14, 15, 16 възла. Сега, не е много добра идея, Да се ако разделяме. стане нещо, да се разделим. Хипотетично, Да. ако Да. някъде в Бургаски залив ви Няма нещо се случи, в момента в който единия тръгне на някъде, това означава, че другия е тотално загубен, И е в нали? опасност. Защото е вече в много голяма опасност. Да. И така, в третия ден потеглихме сами от Бяла. Без лодка, без капитан, но с огромната надежда този път да стигнем до Резово. Аз и Йо срещу големия Бургаски залив. Знаехме, че ще е трудно, но бяхме сигурни, че ще се справим. Трябваше да опитаме да приключим предизвикателството възможно най-скоро, защото в следващите дни ни чакаше пълно безветрие. През цялото време вятърът беше силен, постоянен и в подходящата посока. Имахме перфектните условия и не искахме да спираме дори за минута. На моменти вълните ни закриваха. Дори не се виждахме един друг. Минавахме покрай гигантски кораби и видяхме колко мънички сме всъщност. А в други моменти направо си ставаше страшно. За пръв път бяхме толкова далече от брега, на 20 км навътре в морето. И за пръв път почувствах, че искам да стигна час по-скоро до сушата. И много, ама много се надявахме явката да ни открие. Все още не знаехме, че той е намерил друга, по-малка лодка в поморие, с която ще се опита да ни догони. Ами тръгвайте към Созопа, пък ще видим. Големи вълни, доста мокро ще е вътре. Просто става съвсем сложна операцията и мисля, че ще е невъзможно да се снима вътре. Ако трябва нещо да правим с или Тойо, да продавам храна, мачети и работи да ги... Той ще кара, аз ще върши другата работа на борда. Това беше един от тези моменти, като във филм, които никога няма да забравя. Чух викове отдалеч, обърнах се и видях носа на лодката, която цепеше вълните. Нямах представа, че все пак са успяли да тръгнат и да ни настигнат. Вече бях сигурна, че истинския край на това приключение е близо и че то ще бъде успешно. Двама уиндсърфисти изминаха скоростно разстоянието от северното до южното ни Черноморие. Двама сърфисти прекосиха морето от Дуранкулак до Резово, за да привлекат вниманието на обществото върху замърсяването с пластмас. 300 км от Дуранкулак до Резово само с силата на вятъра, качени върху своите уиндсърфове. Направиха го за каузата Черно море, свободно от пластмаса. Не можех да повярвам, че го направихме. Да минем от Дуранкулак до Резово с уиндсърф за нас беше мечта. Беше и вълнуващо, и красиво, и плашещо, но нямаше да успеем, ако не бяхме заедно. Двамата през цялото време. Нямаше да успеем и без Явор, и без целия екип. И да, обратно на брега беше супер.
Бяхме много уязвими на моменти. Всичко ни болеше. Вятърът ту утихваше, ту се засилваше. Беше трудно да пазим темпо и да изминаваме равно разстояние всеки ден. За пореден път се убедихме колко сме зависими от природата. Изминахме 300 км за 72 часа. Малко под 24 часа, от които прекарахме на вода. Целта ни не беше да поставим личен рекорд, а да покажем на хората, че имаме прекрасно море и искаме да го пазим чисто. И някак си го преоткрихме. Видяхме го по нов начин. Буквално го погледнахме от другата страна. Определено успяхме да изпълним мисията, която си бяхме поставили. Да преминем 300 км с уиндсърф и да вдигнем шум по темата с пластмасата. Искахме още да напомним колко е красива природата ни и колко е важно да я пазим. Отвори се голям дебат по темата, което ни прави много щастливи. И макар че го наричаме финал, това е само началото. От тук нататък ни чака още много работа. Още много почиствания, кампании, каране, а може и още едно предизвикателство. Кой знае? Разбрахме, че да живееш без пластмаса си остава много по-голямо предизвикателство. Щом успяхме да се справим с 300 км по вода, вярвам, че ще можем да се справим и с другото. Да живеем по-чисто и осъзнато е предизвикателство 365 дни в годината. И е възможно. А за това си има конкретни стъпки. Неща, които ние всички можем да правим всеки ден. Носим си текстилни торби и казваме "не благодаря" на нейлоновите пликчета. Имаме си бутилки за вода и чаши за кафе за многократна употреба. Когато ходим на пазар, винаги си правим списък, за да не купуваме нищо излишно. Набелязваме си места, от които взимаме продукти без пластмасови опаковки. Често купуваме в свои съдове маслини, сирене и ядки. А на много места вече можем да занесем своя кутия, в която да си вземем обяда. Зеленчуците и плодовете теглим директно на везната и лепим стикер върху тях, а по-малките слагаме в платнена торба. Така спестяваме доста ненужни нейлонови пликчета. Избираме храни, стъклени и метални опаковки, защото в сравнение с пластмасовите, те се рециклират много по-ефективно. Когато сме навън, си носим собствени прибори за хранене и отказваме пластмасовите сламки за пиене. В козметиката също има по-екологични алтернативи. Сапун на блокче вместо течен, четка за зъби от бамбук вместо от пластмаса, а с няколко прости неща, които всеки има в кухнята си, можем да приготвим всякакви почистващи и козметични продукти. Избягваме и мокрите кърпички, защото съдържат неразградими пластмасови нишки, които не се рециклират. И ако понякога ни се наложи да вземем пликче, се уверяваме, че ще го използваме многократно. Все пак се разгражда близо 60 години. Ще издържи още няколко ползвания, нали?